ми да, човек, всичките, чакай, 452, 3 да. Въпроса си ги задавам напълно самостоятелно. Да, чакай, че в микрофон. Напълно да, самостоятелно си ги задавам. На. Съм се като водеща на... Между другото, имам същото обаче дело. Честито. Правда. Да. И всичките 453 въпроса, сама си ги задавам. Аз съм някаква затръстена, някой друг ще ми ги задава, моля се. Не съм някаква тук смотла. Естествено, че сама ще ги задам. Аз съм единствената тук. Аз съм единствената невероятна. И съм си напълно успешна сама на себе си. Всяка сутрин идвам кабален рано си в 4 часа. Кажем, че ще се идваме, пимпа на кафе и почвам да си задавам въпроси. Да, всяка сутрин се питам самичка, какво правиш, как си, и сама си отговарям, да. Особено комплименти обичам да си правя. Да, няма една обида по ми вътре. Да, как ще обиждам себе си, въпреки че другото, което обичаме да се карам със себе си, много е забавно. И... Като Кевър Бой. Да. Да, домофона звъни. Там в тебе. Не, нищо чудно, само Ива да дойде и сега. Ама както и да е, ако не я наричаш хипота. Не, това е хубаво. Да. Като И... сещам, като видяхме се ровно в зоопарка, не първаше ровно. Така де. Просто искам да знаете, че е много по-забавно сам да си задаваш въпросите. Мен се чаках някъде. Да. И мисля, че всички дети ги задават някакви други хора, сте супер смотани, само това мога да кажа.